Здравейте и добре дошли в моето първо видео в YouTube. Днес ще ви отведа на едно пътешествие в града на 100 кули Прага. Малко повече информация за нашето пътуване, какви бяха цените на билетите ни, престоят и така нататък ще ви дам в момента. Реших да запиша това видео, тъй като по време на процеса на организацията всъщност изгледах доста видеа в YouTube и си направих подредба на това, кое ни харесва, кое не ни харесва, кое място да посетим и смятам, че тези видеа са много полезни за хора, които искат да си направят екскурзия. Първото нещо, което всъщност направих, беше да изгледам, както казах, всички видеа в YouTube, които ми попаднаха. Питах хора, които вече са посещавали местата мои близки, за да могат да ми кажат от първ поглед кои места са им харесали и кои места ни препоръчват като по-важни. Аз ще пътувам от Варна до Прага. Билетите ми бяха на стойност 420 лева, като в тях не са включени допълнителни багажи. Само единствено ръчният безплатен багаж до 10 кг. Ще пътувам с Wizz Air, тъй като още не съм отлетяла. Това е въведение. На приятелят ми билетите трябва да го питам и да ви ги оставя тук на екрана. Той ще пътува от Лондон до Прага. В принцип е препоръчително 40 дни преди полета да закупите вашият билет, но честно да ви кажа, на мен мисля, че нито веднъж не ми се случва. Купувайте билетите си сутрин, защото след обед цените се покачват. Това е периода, в който хората са свършили работа и имат възможност да организират своята почивка. Сайтовете като Kiwi и Skyscanner, според мен, покачат билетите си и не е толкова изгодно да ги закупите оттам. Така че ви съветвам да си купите директно от компанията, която сте избрали и е по-евтин билета. Ето една хитринка, която Google Maps са измислили. Имате възможност да създадете папка, в която да добавите локациите, които желаете да посетите и да я споделите с хората, с които ще пътувате. И нека преминем в деня, в който тръгвам. Здравейте и от деня, в който тръгвам към Прага. Преди няколко часа Wizz Air ми изпратиха SMS, че ще има закъснение. Съответно ще тръгна с около 2 часа по-късно, но такъв е живота. Очаквайте включване най-вероятно вече от летището или от Прага, зависи кога имам възможност да снимам. Първото включване от Прага е в нашото Airbnb. Показвам ви една бърза обиколка на апартамента. Има и двоетажно легло, което, честно да ви кажем, не ви препоръчваме, но все пак, ако искате така да изживеете това, което ние не сме живяли като деца, запазете си го и вие. Ще оставя локация и цени на екрана. Малко излезнахме от кафе Лувър, където пихме, аз само пих всъщност, най-така популярният добре шоколад, който беше много вкусен и доста тежък. Имаше сметана и... Беше хубав. Беше хубав и го препоръчваме. Стоплихме се. Според мен трябва да посетите мястото. Ще оставя кадри. От 8 до 21 часа тази скулптура се върти на всеки кръгъл час. Тя е създадена от Давид Черни, както и пеперорите, които видяхте малко по-рано. В момента виждате кафе Славия. Всъщност интересен факт за това място е, че Олег Константинов е писал тук By Gani. Решихме да разнообразим нашата екскурзия с вечерена лодка и си запазихме места с гледка към реката. Всъщност това качване на лодката включва 3 часа жива музика, чаша просеко и вечеря.
чудесен парк, който се казва Гребовка. Отново ще оставя локация. Са комплименти, може би за да оставим едно ревю, но като цяло на нас много ни хареса и го оценяваме 9 от 10. Легендата гласи, че ако искаш всичките ти желания да се сбъднат, трябва или да се ръкуваш с статуята на Свети Йоан, която се намира на красивият Карлов мост, или да поставиш ръката си върху кучето, което е част от релефа на моста. Здравейте в днешното включване. Какво ще кажете, господин, за нашето посещение на часовника? Очаквахме да бъде доста дълго, то беше за по-малко 30 секунди. Астрологическият часовник, да, много хора имаше. Да, имаше наистина много хора. Интересно иначе, ама така и не разбрах този часовник, колко казва. Някакви зодии там. Глупости! Реално показват текущо в момента коя е зодията. Също така имаше и други символи, които след малко ще разгадаем, ще ги кажем и на вас, за да не сме нелуки. Иначе в гайдбука пишеше, че може да се ходи от 9 до 6 ли беше? 9 до 9. От 9 до 9 на нас им беше препоръчено в 12 часа. На всеки кръгъл час съответно се появяват 12 апостоли. Показва положението на Слънцето и Луната. Има други астрономически мерки и е единственият работещ астрономически часовник в света на този етап. Така че аз ви препоръчвам да не идвате в 12 часа по-рано или по-късно, защото наистина се стръпват много хора и не е толкова добра видимост. Съветвам ви да закупите магнити от този пазар, защото цената им варираше между 25 и 30 чешки крони. Важно уточнение е, че се заплащаше само единствено в брой.
току-що слезнахме от Висеград. Ще ви оставя кадри. Входът за катедралата Свети Петър и Павел беше 130 крони за човек. За всяка една сграда отделно може да влезете, но обиколката на самия замък е безплатна, така че препоръчваме. Има и много красива панорамна гледка. Излезнахме от музея и нашето мнение е, че ако са ходили примерно в Търново или в София в музея на илюзиите, по-скоро не си заслужава. Беше забавно. Това е кратко. Включвам се с нова новина. Оказа се, че музея, който са ни били препоръчали, не е бил този, в който бяхме. А всъщност на навигацията ни излизаше. Сега отиваме към другият музей. Като имаш качества, в които може да се проверите нещата, в другият музей нямаше. Преди малко излезнахме от вторият музей на илюзиите, който ви препоръчваме да посетите. Първият можете спокойно да го пропуснете, нищо няма да изгубите. За който вече предварително сме купили билети с определената дата. Необходимо е да бъдат принтирани, имайте го предвид. Съветваме ви да се вземете и вие предварително, вместо да чакате, тъй като опашките са много големи и няма нужда. Ако не успеете да се вземете билет, трябва да сте там поне около 9 часа, когато отварят. Едно бързо включване да информирам всички хора, че по-хубава вода от българската няма. Тази вода е ужасна. Всяка една вода, която пия, има вкус на чешмяна вода. И не ми харесват. Давам ви един трик, ако си вземете аудиогайд, тъй като има две пространства за слушалки, да се вземете два чифта, да може двама човека да го използват и така да ви излезе на оферта. Друго нещо, което да ви дам като информация е, че трябва да се носите в кеш депозит 500 чешки крони или 20 евро, иначе няма как да го вземете. Оставям сега един кадър, където съм ви посочила цените, за да може да прецените дали бихте си взели и вие. И от Пилзен решихме да си направим приключение и да посетим друг град. Какво ти е впечатлението? Би ли споделил? Малко китно градче. Наистина. Долу-горе пътувахме час и 40 минутки с автобуса, час и половина. Имахме приключения с това, но успешно дойдохме.
Билетите общо за двамата са около 42 на посока. Ако това ви интересува, имате възможност да дойдете. Сега ще пообиколим, ще помръзнем. 42 лева. Да, 42 лева. Малко излезнахме от катедралата, входът е безплатен, така че може всеки да влезе. Интересен факт. Чудихме се двамата с него, защото тук сервират бирата с много пяна. Оказа се всъщност, че поне да е тук наистина. Оказа се всъщност, че има 3 варианта, в които може да се поръчат бира. Първият вариант е Хладинка. С нормална пяна, както се пъти в България. Вторият вариант е с пяна до половината на чашата, както сега правим съответно. И третият вариант е само пяна. Млеко. Малко се качваме на лодката, която е ето там. Да.